Отишъл един македонец да лови риба, хвърля въдицата, хоп, златната рибка. Хванала и златната рибка му казала: виж какво, ще ти изпълня 3 желания, моля те, само ме пусни. Македонец е погледнал, ударя я в коляното и я хвърля в кофата. Хвърля отново, шап, следваща златна рибка. Моля ти се, човеко, пусни ме, ще ти изпълня 3 по 3 желания, само ме пусни. Македонецът се ядосал, ударя я в коляното и я хвърля в кофата. Хвърля за 3-ти път и хваща друга златна рибка. И тя: виж какво, тия двете преди мене изобщо нищо не могат да направят и нищо не разбират. Аз мога да ти изпълня всичките желания на света. И македонеца пак ударя я в коляното и я хвърля в кофата. Тьфу, гадни риби, ще ми говорят те на български. Е така, братска Македония.